Бабожа, но ти Узарово ли си родена? Тук съм родена и аз. А тук си? 26-та година. Кажи ми за живота си, какво си работила? Кой? За живота си, какво си работила? Ми тютюн сеяхме, месир сеяхме, жито жнехме и друго нема. Овци имахме, а моят татко, кога избегали от Гръция, бил на 8 година. А пък майка е била у Гърция дадена слугиня на някоя гракиня. Ама сетня през войната си я изтеглили и си дошла у Крупник. И като пораснала майка голема и дошла тук у брати у Вангел Чучуков. У брати на гости и татко като я видял и отишел при нея и казал: Като, за ма вземеш да се ожени ми? А, не мога, иска да питам нашите удол. Нема да ма вземеш, ама я, кога дойдеш с мъжоти и теб за утепам и мъжоти за го утепам. И майка се оплашила и се съгласила още тогас. И се оженили двамата, ама у една къща живееха, да не дава Господ. То беше у едната стая магарата, у другата стая те спеха. Мъжо ми умре 79-та година. Е, 38 година вейки за 140. Що да ти кажа друго? Та мизерия голяма сме живели. Тогас беше едно листо прас и пиперата соль. Насоли го. Пуста баба Мария, моята, Мешкова, дядо Вангел. Така я широгозина и я застана раното и зайда при него. Да ми даде баба Мария едно столче, заседна, да до Вангел ткаеше, да му лупиш рагозина, ага, и аз седях при него, тя за ми насоли една филийка лепче солча и за ми даде да ям. И си седя при него и ям. И си ядех, не като сега, та масло неща, та кашкавал неща, та това не искам. А от майка ти, що ти е казвала нещо там, как е било Узарово, как са били, как... Къде, как? Узарово, майка ти, кога са били... Узарово? Ага. Майка ти, що ти е казвала, ако как помни... Как са бегали от Зарово до тук? Ами майка е била в Гърция, кога бегали, а татко е бегал на 8 година. Тук са дошли, дошли у Самоков. Баба Божено, ама кога са бегали Леля Мара? Кой е Леля Мара? Шарко е Леля Мара. На... Дона Мара? Дона ти Мара. Ага. Ами ние знам тя. И аз изобщо не я помня нея тук у бабата Мария. И аз я помня у Шаркова. У Шаркова си я помня. И там Дона Танаса и Дона Мария. Тях знам. Че те кога са бегали, кога са отишли, нали са отишли нагоре ка Самоков, ка Пловдив? Деми Кирлилов там е роден. Леля била бремена, татко бил, Войко бил войник, на фронту бил, дядо Вангел Кирлиев. Той бил на фронту, а баба и татко, а Леля Митра и татко са брат и сестра. И Леля бегала с баба и с татко. Била бремена и бебо Митра Кирлиев е бил роден у Самоков. Тогас кога са бегали, ама не знам сега дали на нашата баба и на някаква друга там, баба си оставила детето. От там не знам. Ти не го помниш това, ама на мен не, на нас не го помня това. Че другите по нея, като са вървели от беганицата, като са грабели уръдията на Долка Солун и това дете са го оставили някъде по пътьо. И след на другите узад са идвали и са го взимали и след наказали, че на Мешко Мария или на кой било, не знам, ама детето се е забравило. Да, кога дошли тук Илин Денци, Белица, Горна Белица, и дядото Ангел Амов бил кмет, тук станал и дошел, рекал на баба: Божено, койнарено си отува от Турция, дай му 10 лева, откупи я таз къща да я купиш. И баба изкарла 10 лева, му дала на турчино и той се дигнал с кадъната си, отишли, а пък пуста и леп немало. И баба отишла у Шепко, една туркина имало и рекала: Кадън, вербера и кмек, йог бабо, и най-забегаме.
И най-за си идеме от Турция. Йок, нямам леп. Що друго да ти кажа? Да... Ей, това на главата ти как му се вика? Как... Шамия го казваме. На забратката как викате тук? А, Шамия. Шамия му казваме. А на престилката? Шамия. На престилката? Шем... Ам скут. На престилката скут викате? Да. Ама най-си така яхме скутови, имахме скутови. Баба Божедо, ти имаш ли от твоите фустани нещо, нямаш? А? От фустаните, фустаните. Фустани нямам аз. Аз не съм носила фустани. Аз само рокли си носах. Майка така яши. Та ми шиеше рокличка. Аз рекох да нямаш хустани на нещо, да си такова... Нямам хустани, нямам. Нямам аз. Ами, що друго да ти кажа? Кажи ми на охлювите как викате? Пижоти. Щото? Пижоти, пижоти. На пижотите, как? Смилеци. Смилеци ли му викаме? Смилеци му викаме. И ние тук пижоти. Отувахме да берем и смилеци, та да ядем и смилеци на пижотито. А как ще ми кажеш по-вашенски? Елате с нас или елате с нам? Елате с нам, елате с нам. Елате с нам да бегаме. Кажи ми го. Елате с нам, да идем някъде на... Да бегаме. Да идем, да речеме, да идем или... Да бегаме. Да бегаме, да бегаме, да бегаме. Бегайте скоро да бегаме, че потерата е по нас. По нас или по нам? По нам. Ти на Тодор не му знаеш номеро? Ти му трябваш, защото ти си по-стара зарвалика и... Що да кажа друго? Кажи ми, прасета гледате ли тука? Гуди. Гуди. Кажи ми как се гледат, как се прави Коледа, от месото за зимата, какво правите? Гуито окочената, го гледахме, го глендахме. Го глендахме. Го глендахме, не гледахме, го глендахме окочената и охраняхме там месирано брашно, а му направиме каша, да му турнем и да яде. И на Божи го захваляхме и пълняхме луканици. Шужуци. Шужуци и луканици. Луканици. А голямо такова кръгло правихте ли? Не правим ние такива. Луканици пълняхме и хълбесоха на един сарък да изсъхнат. Та да га ядеме. На Божик. На Божик. Кога закадяхме? Кажи му за закадянето, закадянето за... Кадилката на Божичко се прикажа. На Божиде тименча си горехме логинча. На суфрата що слагахме? На суфрата? На леп, милебо, с паричка. С паричката там. И месир, манджи, и ушеф. Месир варехме. И ушеф. Месир. А на картофите как викте на картофите? Пата. Картофи. На картофето викахме пата. Кога са дошли кърчолиите? Моята майка е кърчолийка. Велика от чурбачи. Майка са ги клали отдолу, да, къде му бил вахуро, къде са били кравата и овцете. Как му викаш? Махуро. Вахур, вахур. Вахур, като убора. Убора, да, убора, вахур го викаме. И са седели колко са седели там, а било зимата, студено вече. И Георги бил малко момче и им казал, мама и тате, кажа, вие да се бегате, оти вика, ки не измрат воловите и овците, вика, няма къде да ги сложиме. И вахуро отдолу, те огорния етаж са живели, са спали хората, пък отдолу са били у вахуро. И седна са излезнали, та са ги сложили от джамията, там нали имаше джамия до нас. Да. Моята свекърва там е занели булка. Невеста била покрийна булка, та там от джамията е занели. 8 семейства живели там. И моята майка, като са ги изгонили от Серафимовата къща, от джамията са ги изгонили. 8, от джамията. 8 семейства са живели там. Там е било селото, ама сетне са преместили тук. Баба Божано, двама млади се аресват. Кажи ми цялата работа там, сватба. Годееш сватба, как се прави? Сватба? Годееш сватба? Сватба, много хубава сватба станала. Храмбъл шиеха у петък вечерта. Храмбъл в Углица. Храмбъл шиеха. Светна у събота нема само, нищо. Само ти кажи храмбъл, какво е? Месаха е на един прът. Като знаме. Като бяло. Знаме, бяло знаме. Един метър. Та всичките го правят. Един метър. Ние го правяхме бяло там. Бяло платно. Тензух. Тензух. И на една тръстика го ушиеха.
И на четвъртия края от средата по едно зелено лист от брашлен зашивахме. И кога тръгнат за булките, хайде отуваме за невестата, деверо да вземе храмбово напред. Напред мале, а пък у невестата, у булката, кръпча. Едно кръпче на една плешка, високо на едно древо, го закачваха и закачваха и кът дойде, и тоя Гошо Амов едно дете има, а Бог да го прости, умре. Додо Божано, яза го стигна кръпчето, яза се скача на дървото, нема да дам на делува да се скачат. Ти на Дода, ти. Та сетна се скачуваха, го фащаха и като го стигнат и едно шенце ракика. Плаваха за джимбиш да се глият. Джимбуш, веселия. А и тая черга на кво е ткаяна? Я на разбою, я съм я ткала. Кажи как се ткае? Ами основата си я сновехме и сетна я навивахме на кросло, та я одявахме у нити, нита, огребено их го слагахме на разбою. И целовтино имахме, всичко там стъкмено, и го навръзвахме и си ткаяхме. Тая черга я съм я ткала. Я. Да. Хубава е? Хубава е. Моята майка, що излеваха от децата дрешки, всичката харежаше парцали. Сега хафръка ме уварело, тогава всичко парцалча, я таква кръпичка я, у разбою да я мушна, да направя чергичка. Немаше откъде. Всичко беше война. Немаше. Мизерия голема е било. Много голема мизерия. По Коледа младежите коледуваха ли от къща на къща да пеят? На Лазаро. А, разкажи ми. На Лазаро момички. Момичета си пееха песна. И хой Лазаре, Лазаре, та не са ме забравила веки. Я ще му я кажа, сетна. Кажи ми я. Еми, малките момичета, чисто малките носеха кошнички, носили са кошнички за яйца да собират и са пеяли, ой Лазаре, Лазаре. Тук ми казаха Лазаре, че по-големите вече, защо една групичка вървяха, моята Дода имах по-голема сестра и нейните дружки. Дода кака ли значи? Кака значи. Те вървяха напред, облекани в носиите си, в останите това. Пък ние по-малките момички, що бехме, вървяхме по тях. И те пееха, ой Лазаре, Лазаре, тук ми каза Лазаре, че има мома за женене. Има майка една керка, керка на карка. Пуснали я на бунаро за лода да иди да пълни. Чакали я ден възди ден, я нема да дойди. И пусна люди да я бръкат. Да я търсят, да я бръкат, я откъде дойди, я откъде иди. Основа стомна на рамото, с жълта китка на главата, с златен пръстен на ранката. Тя там се е оженила за някой момче. Къде е пръстена? На ранката. На ръката? На пръсто. На ранката. На ръката. Ранка, ръка, не ръка, ранката. Да, с златен пръстен на ранката, да с жълта китка на главата, с нова стомна на рамото, се напълнила вода и се отува при майка й, а и момчето с нея. И така. Ами друго, що да ти кажа-та? Кажи ми, как се прави сирене? Сирене. Сирене, не знам. Не знам. Не имахме овци. Кога се оженихме, свекоро нададе две овци и от две настанаха 20. А как ти на мишката? Мъжка. Много мъжка има. Дървеници имаше много, вушка имаше много. Дървеницето лазаа по стената. Ами колко блеха? Подоваро. Ами колко блеха имаше? Какво имаше? Блеха. Блехи. А на рибата как викате? Римба. Отивам на реката да ловя риба, как ще го кажеш? Не, да я на реката да си налове мара римба. Заида на реката, заида на реката, заида, да я заида. Приказвай на Заровски. На Заровски да си му приказваш, що иска.
да си му вреш на Заровски, не сега като на Заровски, как си се врее, така си му врее на него. Е, само Заровски да я приказвам. Зайди ми да ващаме риба. А как да ще ми кажеш, не дей сяда ли, не мой сяда ли? Как ще ми кажеш? А, ми се еднош на столу. На земя много имаш и столови. Ми стой прав ли, как ще ми кажеш? Седни, ми стой прав, седни ли, как ще ми кажеш? Седни. Ми се правиш будала да стоиш прав, да стоиш прав. Седни. Немаш и столови. Тогас някой трупча и те една малка... Кажи му про скефолите, как посилаш ти стаята с про скефол? Я, Матия, я, викахме про скефол. На възглавница. Не възглавница, про скефол. И на земята, как постилате на земята, по че, краю... Постели. Постели? Е, тази черга, постеля. На земята да постелиш постеля, да е по-хубаво, да е по-красиво така. Кажи му как патосола ще ги, като нямаш и дъска, как патосола? Аз не съм патосола. Свекървата патосола. На свекървата викахме пеферата. Ага. Пефера. Тя на каката как беше? Дода. На кой? На каката. Дода. А на баткото? Бебо. Бебо. Как ще викаш? На баткото бебо. Бебо. Бебо яла тука или ела? А, бебо яла тука. Додо. Ами на вуйчото как се? А, вуйко си викахме. Вуйко си викахме. Вуйко. А на войната? Уйна. Щото някъде викат дайчо. Стрина, уйна, сетай. Дода, бебо, така си викахме. А тука кукери празнува, правите ли кукери? А ние му викахме джамали. Кажи ми за джамалите ми кажи. За кой? За джамалите по сурва, що вървеха джамалите. Хич не я помня тях. Джамала. Съправяха, са облекоха. Мъжето са с устани и са гоняха, играяха, са веселяха. Тук и такви джангарати, звънци, клумби, джангарати. Кво носеха джамалито? Джангарати или по, как ги казвахме? Звънци, клопки, такива, да. Джангарати ги казвахме. Джангарати му викахме. Някакви други такива интересни думи. Дойде ваш Славчо да ме пита как са правило суловар и русници. Не съм правила, а иначе съм ела. Майка. Русници, те съм брашно. За първо го брашното, като каша да стане, слагат, да баба правяше. Голо, кажи му как се прави голо. Суловар. Ами суловар е пак, това е такова малко по-друг начин брашното там, като избит като кускус. Ага. Бакадарник на качамако, викахме бакадарник. Малко вода да заври и мисирано брашно се разбръка, а цетне да му кладеш едно калуче, блага вода и с бонелата. За седни ми си отсекла ми, си антопал ми, а си хапна ми. Таква мизерия беше тогас. Ама сме пораснали. Майката като тивала на нивата и на момичката казвала, и аз очувам на нивата ти да... на парафиро, потиро с карафиро да го налееш с мараоничка. Ти да помниш, по я съм... Приведи ми го. Аз отивам на нивата, на прозорец е саксията с карамфила, да му сложиш вода да не изсъхне. На прозорец викахме парафир. Де отуваш лад на желво, сярско поле. Парафир. Кажи ми го. Де отуваш лад на желво. Осярско поле за бомбайк. Това какво значи? И къде отиваш? Къде отиваш, Костенурке? Бавно вървяла и той казва, и тя казва, осярско поле за памук. На свекоро викахме пефер. Пеферо, пеферо. А на кума пефер, и на кумата? На свекървата. Пеферата. Пефера. На кума и кумата. Калитато и калманата. Калимана и калитато. Да. Тъй си викахме, калитате калимана. Кажи ми как бръснат зетю. Зетю? Ами кога го бръснаха него? У събота. Пееха като чили. Им пееха, те и на съседката пееха. Кой... Седнаш на един стол. Музика, тъпано. А стъпано да свири и да го бръснат него. Ме съм забравила, има 70 година веки. Ами лепка и 60 и 8 година, тя е 48 набор.
И аз съм забравила вейки всичко. Е, ами аз съм 91 година. И аз съм 91 година и Акало вече молитнова. Не е като как помнях. Бабо Божано, като вали дъжд, как викате? Е, дъжди вънка, дъжди. Дъжди. Ай, мали дъжд, мали како хубав дъжд фати. Нека дъжди, нека дъжди, хай. Са радохме, че дъжди. Ама я се, нема дъжд, нема нищо. А на снега как викате, като пада снег? Снежи. Снежи. И снежеше, и дъждеше, ама се нема вейки, ни дъжд, ни снег. Кажи ми, Бибо Тодор, на тебе какъв ти е съпадък? Син. Не е ли сън? Син. А, не, не. Сано. Със сиво. Я, той ми и син на меня. Я си имам две щерка и един син. А как викате на котката? А? На котката. Котките, котките. А, на котката, котка си викахме. А как стане котка да хвана мишка? А, мъжка, мъжка. Ама котката хвана мишка, как ще го кажеш? Ама ни викахме мишка, а викахме мъжка. Е, тъй, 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 ама котката хвати мъжката. Я, котката иска да хвати мъжка. А той ли викате или он? Той. Он го казват тук местните. Да. Местните, къде са брат Толиите. Ем, що друго да ти кажа, то знам. И това ми стига, и това ми стига. То стига. Бабо Божано, кажи ми за последно някаква баница, рецепта за някаква баница. Какви баница си викахме. Саралия. А, баници си викахме. Как се прави саралия? А? Саралия как се прави? Блага саралия. Ем, точахме кора и я гръчахме, таза изпечеме, сетна, облага лода, ушорбетха, макахме. А киснахме у шурбет да стана влага. Киснахте ли макахте? Да. Макахте го? Макахме, а макнохме. Макнохме, а топехме. Топехме, макахме. Заровска език. Искам ли викате или сакам? Ако приказвам, ако приказвам чисто по-заровски, не може да се разбереш. Айде приказвай ми малко, че ми свърши батарията. Я съм родена тука и тук знам. Ага. Не съм родена у Зарово. Да. И тук съм се свикнала, моята майка, татко, баба си приказваха тук. Моята баба беше селска акушерка. Кажи ми, като ражда жена, баба ти ходеше да помага. А? Като има да се ражда бебе, баба ти ходеше. Дойдат я викнат и тя отиваше да му връзе пъпчето на бебето, помчето. И баба беше селска акушерка. По децата ходеше. Секнано, някой си секнал ръката, ногата, кръсто, тя го лековаше, оздравяваше. Задой за го мачка, мачка, за му зруби едно яйце и нема да бараш. Кога се откачи яйцето, тогас и му оздравяваше. Кои жени немаха деца, тяха ликуваше, удимуваха деца. Тя беше половин доктор. Я и сега на моята внучка, на Бойкента момичка, настоявам да иди да учи за доктор. Много ти благодаря. Айде, баба Боженки, така. Много ти благодаря. Искам да табакна по... Да табакне, искам да табакне. А, неща, неща. Не мой. Ти стара. Не мой, ма бака ли? Той, ръката ти бакне, ръката. Ръката, да. Ай. Ай, да си здрав и жив.